Следващия епизод на Майнкрафт. Да, за Гергана не знам. Ама ти какво напред поедахме те за не минава? Разпределяйте по този начин ученици. 3 минават, 4 не минават. Да ги напишем на листчето. Разбира се, че ние трябва да обобщим, трябва данните назад. Аз ако не се интересувам за това нещо, тогава за какво съм директор? Не може да останат всичките или не могат да минат всичките, разбираш? Елизабет въобще не я знам, Трайчо не знам. Тя не може да бъде променена. Тая обстановка ще откъдето да отидеш, ще бъде. Дори в Софийските училища, които са, има няколко ромчета и при тях ще бъде същата картина. Цялата страна и какви в това отношение, ти трябва да бъдеш, трябва да съм най-правоверния. Може и аз вършам, може да не съм знам. Проверките на инспектората излизат на чисто, тъй като за отсъствията има бележки от лекар. Къде си взимаш бележки? Пробвахме с подставни лица, дали ще можем да вземем бележка за отсъствие за по-предна дата, посочената от децата поликлиника. Сега най-вероятно ще последват още проверки. Правени ли са проверки в това училище? Как реагират институции и след разследването? Бабо! Хората икономическа полиция започнаха проверките. Любопитно обаче защо чак сега? Последната проверка, която е правена от училището в село Саратово от училищния инспекторат е през миналата учебна година. Тогава проверката установява, че има множество липсващи ученици, неотбелязани в дневните отсъствия. Санкции обаче не са наложени. Дали и този път нещата ще се променят, попитахме образователния министър Неделя Кунева. Когато има установени нарушения по сигнал, се прави съответната проверка и Министерството вече е направило необходимите стъпки. Санкциите са от дисциплинарни до, ако е издадена фалшива бележка, до наказателни санкции, защото това е документ с фалшиво съдържание. Пуснаха на свобода първият машинист, управлявал влака ОБС в Хитрино, Димитър Микнет, излезе от ареста в Шумен, след като плати парична гаранция от 10 000 лева. Вчера магистратите приеха, че няма опасност той да се разкрие или да извърши друго престъпление. 41-годишният Микнет е обвинен, че по непредпазливост ще причинил смъртта на 7 души и е предизвикал телесни повреждания на други. Съдебно-техническата експертиза показва, че композицията се е движила с превишение 78 км в час при разрешени 40. 3,5 километра на стартиране на Велико Търново с нощи полунощ в епицентъра в района на Стражица на дължина около 10 км. Земетресението е усетено изгодно, Яковица, Попова и Русен. Мартин Дедиев разказва. До разместването на земните площи от хората в Стражица бързо разбират къде е епицентър. Преди се измеряците. Бранителските сигурни с нашото така подскакване, всяка беше над Стражица. Да, колегите минахме сериозно земетресение и просто хората са Стражи. Търсите усетено в радиус от 10 км. Безсъдна е била нощта и в Горна Оряховица. Ами толкова леко на него. Правилно ли? Смятай къща против. Едно от най-катастрофалните земетресения в родната ни история е именно в Стражица. Неделя след обед на 7 декември 1986 година градчето е разлюляно от трус с магнитуд 5,7 по Рихтер. Съборени са 15 000 сгради. Загиват 3, 80 са ранени. Как се става конкретно долу? Или стежат колкото мръсни, не може така да... Не само това, ни предавалство с всичко. Останали са и снимките на
се виждат разпърването легни играчки. Работниците просто са оставили тези вредени на първата. Картинка показва точно природата не би е по-силна от нас. След нощния труд нямаше... А едно де токаво куче при нея си. Кабинет на си бюджет. Какво го намерим? Опашката е най-скъпна такава. И като напред като му, право и като му. Белката... Но има още задачи за довършване. Например, пожарът от южната ни граница, до нейното довършване остава за нея се помогнат 300 нови полицейски коли. Макар че до официално правителство да разбере властта, има още време, същото заседание приличаше на на кради и със забележка за предстоящото разказване на Синьо. Царени на синьо. Вика са програмите за... Аз снимам в момента в пера. Както виждате, навън стана нощ и навън вече са се спалнали чудовища. Аз имам почти максимум сърца. Хо-хо-хо-хо. Ох, гадост. Чубути сърц. Ох, има меч. Не ми харесва. Jump, motherfucker. Jump, motherfucker. Ouch. Както знаете, приятели, ваканцията е удължена. Yes! Защото, както знаеме, на... мама... Чумачо! Умри! Купле.
И до другия път, драги ми зрители.